какво става пастецки, манчерски червя съм чеченик, тук тъй смисъл си е винал спринт и Shadow Hex и ще играем и GTA 5 баскетбол. LTS мисля, че е. Да. Така. Ще да кажа F1 Shadow и спринт нещо става мале, мозъка ми се обърка всичко. Давай ти. Опа, вие двамата сте в друг отбор, браво на вас. Човек залагай 10 000 лева. Аз нямам пари, аз имам 2000 Пасете от видео. другата страна. Да. Хора най-накрая ме баннаха. Що така? Еми да, защото ми взимат парите тия нещастници. Всичките ли? Всичките. Абсолютно. Да, дори моите си. И колите ли? Не, всичко си останало, апартаменти, яхта. Месечина. Ама съм с 2000 видеова и съм супер Аз богат. защо стрелям с туба, бе? Някакъв такъв е насочвак. Три, не мога да е някой. А мълче, кучко. Туба. Тубар такъв. Какво трябва да правим тука? Какъв снайпер, бе? Еми, ние сме... Вие сте нещо като такова за... Откъде да знам какво е? Сега ще видим. Те Това е баскетбол наистина. Давай. Къде са те, бе? Не ги виждам. Ето ги е. Вас Това е много готино! Леле, чакай, ви къде сте, ау. Ма виж ми влизат и в твато ли? Аз как да въдумна? Смисъл... Не. Ние трябва да ви го вкарваме вътре. О май гад! Трябва сме... Си мислите и опче. О! Не мога, така е трудно. О! Вкарах ли я? Не. Кара ли, значи аз тогава да гледам само за моето, нали? Ами нещо такова, да. А, чакай. Това е много готино. Дато е яко, ама оно и адвърсарито е много по-яко, ти казвам. О, някой мале главата ми! Не идвай към мене! Май ти я го вкарах. Не, за малко някой ще да ме цъфне. Не ли вкарах, Аз бе? зумна да видим кучки. Това много яко е. Шадо ли ето го тука? О, той... Вкарах ли я? Спирка, откъде си ми? От коя страна си ми? Ето точно от тебе съм, бе. Не ли вкарах, бе? Добре, чай, от мой дяд. О, тук някой, мале, гранота ли ми фърли, бе? Гранота ли? Чай. Аре, пукай сте, бе, гумо! Гумо. Ох, чай, че аз си я хвърлих към мен. О, някой цъпнах почти малко. Значи хората утре ще стрима, т.е. днеска ще стримаме всички, нали тъй? Да, днеска 20... Ооо, някой загина. Кой е 28? О, май го вкарах! Не, т.е. днеска 4 март. От 9:30 GTA 5 така малко, чайце. Човек, ама защо някой ме убили, бе? Во! Аз даже не видях кой ме уби, бе. Ери Аз спринт. мислих, че живее. Добре, само един остана, ма. Добре, защо Леле. никога аз не убивам никой, като винаги почти май го оцелвам. Не знам, защото не вкарваш такова, не вкарваш... То ясно целих, някой ама нищо не стана, капчук Оу! Капчук, манчук, обаче... Мали, колата вече ми прилича на нищо точно, на едното Това е голямо много нищо. трудно. Иска, Ники трябваше да не залагаме 10 бона, защото който се пусне първи, той печели. Да. Оу, това как ми изцепи брутално. Дами и господа! Аз се стана с 2 бона в гащи. Човек, дай да вземем по-тесни коли, да я вкараме там. Сеща се? По-тесни коли да вземем. Ще Предната вкарате да вие. е по-тясна. Ма ние защо сме само двамата, човек? Само двамата не ли, сте. бе? 4 сте. Това е тая кола, виж каква яка е, чита. Коя е по-тясна предницата? Оцелих го! Те 20-та. Те 20. Ние още не сме почнали. Какво е? Ние сме 4 сме, не 2, значи другите са от друга страна. Имам 8 гран. Опа, щупих магазина на баба Керанка, леле. Къде тръгна, бе, Ники? Що е, чакай, де да знам къде, ти по-дема виждаш, бе. Това е спринта, Леле. Тук много трудно обаче за доцелване, бе. Той там ли трябва да ходим, пичи, чак се. Аре бе, тази игра ще загубим ли, бе? Какви сте страната? Тук ли, бе? Той е много яко, кучки. Ма много е... Виж коста! Хер, човек, направо! Мали, колко? Мали, изнасилих с колата, ти казвам, бе. Аз направо му влязах в челно, бе. Ама граната нищо не стана. Ама как от първия път, не знам на кого влязах. Аз мога да ти кажа, Чай, мали да видиш какво стана, ама. Видях. Фак. Аз с граната няма оцеля, ама как му влязах веднага, ама тая граната гръмна ли? О, не! Гранатата къде отиде? Не, добре. Къде е, коя моята ли? На някой От коя страна граната. си? Я, къде е Shadow? Къде, от коя страна е? Shadow е някъде по средата. Дум, виж. Какво? Тъй ли, аре отивам. Чай, между го виждам го. Срещу тебе ли идвам? Ето го, граната май му фърлих вътре. Не, вътре. Ех, мамка ти граната, що няма стики бимби, бе? То ще лезе твърде изи. Нямаш да е. Аре, бе, спринте, умри! Чай. Което ще рента. Губите ми кучки, да ви... Оу! Мале, колата ми, ще трябва да ходя на сервиз в Италия. Спринта! Чай. Опа! Сега не ма гърмете ни, де.
Мале! Мале, GG! Easy! И така, дами и господа, връщам се в трети раунд, за момента сме 0 О, на мага, той наистина го прекъсна и пак го пусна. но Shadow Hack. Али, но яка да се гледам на екрана и вас и яката програма, давай сега. Чай, о, ма. Да отидем ли горе, бе, хора? Вие отидете ли горе вътре в туито? Аз съм горе, Ничка. Вътре, то наистина по-голяма опция кем да ви кажа, а не нещо с пътаме. Май я вкарах! Те ли? Не си, не Мале, си. голям си баскетболист. Нали те беше? Ооо! Вкарал съм я! Баскетбол. Как беше? Баскетбол. Ничка. Баскетбол! Ехе! О, не ми казвай! О, мисли, че ме вкарат. Те наистина ме вкараха, аз знаех, че не трябва да седя там. За колко малко? Ничка, москвичка. Аз винаги съм на най-големия кръг на тази игра. Аре, след ти да играем много бързо, 10 минутки. Човек, ама то отскача, бе! Не. То не ще да влезе. Точно при мене. Само един остана. Там горе, Той човек винаги остава последен, бе, what the fuck? Ма, хакер. И предния път остана, не. Тя председете за да победи. Вкарах я, май! Къде? Мисля, че вкарах, не знам. Да! Стара на паржола! Значи Ники, какво прави тук, бе? Скривени, то даже не беше той думата. Ми дам. Ама аз рисувам някакво. То, ако има се такава дума, ще е бати фейла. Коя е най-бронираната кола? F1 спринт. Най-бронираната кола, коя е от тия? Те 20 много ясно. Да. Тия 20, друго нещо. Те 20 човек. Те ли, вярно ли? Те 20. Най-бронираната. Другите са бокуци. Чакай, аз Ооо! Ана, що ми Той я бате на... Той я направи Аллах Акбар! То с мой не успя да... GG! Аз се самоубих, ма поне убих. Майка! Матч уинър! Сърцето му. 10 бона, рип! И на мен им пише матч уинър. Да. Ама виж, че на мен им даде 8600, което Васи, на значи, мен значи пише съм матч загубил winner. само 2200. Вас се пише ми матч уинър. Нека ти пише, виж кое е. Да, ти ли стои с цигарата, жената? Не, аз да си... Аз са... Интересно, да. Хора, това ще е този клип. Ако ви хареса, може да коментирате, споделете лайката долу под описанието, ще има канала на Ники Геймс и на Shadow И не Hack. забравяйте, че тази вечер стримваме. Аз съм от 21:30 с Аз съм от промте. 21:30. Аз съм от 20:30 и чао!